Здравейте хора, това е моето първо видео на български. Както знаете, съм българка. И в днешното видео ще ви покажа моят влог и как преминава деня ми, когато сме в онлайн обучение. Уж ще сме онлайн обучение за 4 дена, но не се знае, защото и за COVID казаха само 2 седмици и минаха 2 години. Така че ще видим. Вече карах първия час, който беше английски. И следващия час е информационни. Карат не си пускаме камерите, които не харесвам, защото камерата ми е лоша. Събудих се точно преди половин час, а часа започна в 8. Тоест имах проблеми с лаптопа и това не помогна още на ситуацията. Да, стана още по-зле. Ето така започваме втория час по информационни технологии. И сега ще ми кажат името, така че... Тук. Добре, това беше много излагащо, защото аз не мисля, че някой друг каза тук, освен аз. Аз си взех Кайра тук. Аз се бях завила с това по-английски. Обаче иска да взема Кайричка и тя просто зави с него и я оставих да се спи. Аз ще взема това отдяло. Добре, трябва да правим някакви брошури от някакъв там сайт, не го знам какъв е. Ще се опитам, но компютъра ми е много бавен, така че... Накараха ни да се направим профили в някакъв сайт, който ви казах по-рано, за оценка. Аз няма да си използвам имейла за една смотана оценка. Сега ще сложа косата на шнола, защото ми пречи, защото е много мазна. Аз днес ще я измия. Чувствам се много специално, правят песен за мен. Бум! Басен! Чудесно е това, обожавам! Без страх никога знанията ни даряват с приятели до нас. Така, отида да си взема плодове. Ето. Взех си 2 ябълки, 2 банана, 2 мандарини. Защото ще си правя закуска. Не съм сигурна каква и какво ми се яде. Мислях да си направя просто фили препечени с хляб и мед и банани и някакви там други плодове отстрани. Имам и ягоди. Вижте, майка ми е взела няколко ягодки. Много се радвам, много обичам ягоди. И да, сега ще ви взема с мен да си направя закуска. В крайна сметка се спрях на филийки, нали, на тостер, филийки с мед. Но ще трябва да отворя нов хляб. Ще си ги сложа на тостера, ще им сложа мед отгоре и ще си нарежа 1 банан, може би 2 ябълки и 1 мандарина. Не мисля, че някога съм помирисвала нещо по-хубаво от това. Всъщност ванилия, шоколад. Добре, много са нещата, но този хляб, вижте го, моя, когато правя, е по-вкусен. Ще направя видео за рецепта как правя хляб. Чакайте да сложа хляба всъщност, защо си мърморя с хляба в ръка. Това, което казвах е, че ми връща спомени от 2 и 3 клас, когато майка ми купуваше питчици за хот-дог и аз си правих сутринта, слагах си кремвирш, майонеза и също само това беше, да е кетчуп и майонеза и може би някакъв път и кашкавалче. Точно на тези питки мирише, не знам къде отидоха тези питки, спряха ли ги, просто майка ми ли спря да ги купува, не можах да разбера къде отидоха, но и те бяха много добри. Добре, филиките ми са готови, но първо ще нарежа банана. Добре, ще прекладя за филиките, защото когато вече си нарежа това истина, виждате страна, просто това, излязам тези гайчета, че го правя долу, и просто това ще така ще режа белката. И си нарежам белката, но почти го правя, когато режа без. Взех си чиния, слагам го и ще си сложа и филийките. Ето, вече сложих моите филийки в
чинията. Ето го и нашия 100% натурален мед. Намазваме си. Обилно, разбира се, да е уникално вкусен. За обяд не знам какво ще си направя. Ще го реша постепенно, може би. Не знам дали да не си направя отново хлебчета, такива чабата хлебчета. Те са просто, нали, всички знаем как изглежда чабата. Ако не знаете, така изглежда. Ето така изглеждат моите чабати, малките, разбира се. В принцип, супа щях да правя. Днес няма много избор. Ако не направя днес хлебчетата, ще направя по-кратко видео в шортс, в което показвам как да ги направите. Сега видях, че има събрание по история и отидох до лаптопа да се включа. Но не ме интересува, защото не харесвам историята. Въпреки, че съм с такава паралелка в училище. Ще си измия ябълката. Ще си обеля една мандарина и ще хапна. Добре, реших, че не ми седя мандарина. По принцип, ако са сладки, ми седят. Сега ще ви покажа как режа ябълка. Първо започваме така. От другата страна. За да махна семената и това отдолу, но мисля, че в момента почти прелязах през семената, но те се останаха там. И ето така. И оставаме с тези 4 части, които изглеждат странно. И може да изхвърлим средата. Добре, ето я нашата закуска. Изглежда уникално. Много вкусно. И ето тук е часа, който няма да присъствам. Първо откапване от филийките. Хубаво хрупкат и меда доста хубаво е попил в самата филийка. Ето я, госпожицата пак се върна. Бях взела и морското свинче, но тя ни хареса при мен и си тръгна. В момента сме в междучасие. Върнахме се на английски език. И това е за сега. Сега си говоря в междучасието преди физическо. И аз пиша домашната. И сега имам час по български, който не мисля да пиша, защото се изморих днес. Ето е нашата приятелка. Добре, приключихме с часовете. Последен час беше български. И ще хапваме филийки с пуешко и кашкавал и краставички. Така, хора, в момента правя кебабче, което ще може да видите в моите YouTube Shorts. Така, сега ще си правим пълнен картоф, защото са доста нашумяли в TikTok и от много време искам да ги пробвам. Ето ги картофите ми. Огромни са, знам. Взимаме ги с зехтин или олио, каквото предпочитате. Аз ще слагам зехтин по-приятене. Намазваме ги с него. Следващата стъпка е да ги обвием в алуминиево фолио. Ето ги нашите картофи, готови да влязат в ерфрайера. Така изглежда сложени в ерфрайера и жената каза да ги сложим за 40 минути. Ето ги картофите отворени, да ме изглеждат пред фурната и това е сместа, която ще слагам вътре в тях. Добре, хора, хапвам сладко с кисело мляко и за тук ще приключа видеото, защото вечерната ми рутина е същата като в предишното видео. И до тук приключвам. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Оценявам го наистина и се надявам да ви е харесало. И чао за сега!